напъди назад. Изходно положение. Стоим устойчиво на двата крака, след което правим сравнително широка крачка назад, допренасяме центъра на тежестта на задния крак. Това са статически напъди за по-напреднали. По-лесният вариант е ако редуваме ляв с десен. При повдигането се изтласкваме на пръстите на краката и гледаме винаги напред. Крачката назад е толкова широка, така че всеки един крак, и работещия, и предния, да са под 90 градуса. Не забравяме да гледаме напред и да пренасяме тежестта на задния крак. Тоест никакво откланяне с корпуса напред. Пълноценно се отпускаме, пак казвам, на задния крак и оставяме под прав ъгъл. Голямото на предния крак не минава пръстът на краката.